Уважаеми гости, уважаеми представители на медиите, уважаеми колеги и служители на Регионална здравна инспекция Перник, добре дошли на заключителния брифинг по проект подготовка на служителите на РЗИ Перник за ефективни действия при бедствия и аварии в изпълнение на договор за безвъзмездна финансова помощ номер ЦА 12224 от 2 юли 2013 година по оперативна програма Административен капацитет на обща стойност 239 732 лева 46 стотинки. Основната цел на проекта е повишаване знанията и уменията на служителите от РЗИ Перник за ефективни действия при бедствия и аварии. Неусетно измина 1 година и половина от старта на проекта. Време е изпълнено с много работа, понякога трудности, но и с много нови срещи, контакти, а вярвам и с натрупани знания от страна на обучените служители на Регионална здравна инспекция Перник за ефективни действия при бедствия и аварии. Като ръководител на проекта искам да изкажа благодарност на целият екип за управление на проекта, за положените усилия, за старанието и ентусиазма. Благодаря на Милена Добринова, координатор, Бойка Евтимова, счетоводител и Ива Крумова, технически сътрудник на проекта. Смятам, че свършихме добра работа и успешното финализиране на дейностите по този проект е успех на целия екип. Благодаря на доктор Антоанета Григорова, директор на Регионална здравна инспекция Перник, за оказаното съдействие и подкрепата във всеки един момент, а на моменти и за окуражаването, особено при сблъсъка ми с някои организационни проблеми. Изказвам нашата благодарност на главния държавен здравен инспектор, въпреки липсата на представяне от страна на Министерството на здравеопазването, твърде много са техните ангажименти, за разбирането и съдействието във връзка с провеждането на дистанционното обучение на тема съвременни средства за комуникация и нормативни документи, регламентиращи организацията, силите и средствата за здравно осигуряване в условията на кризи, бедствия и аварии. Предвид функциите, задачите и специфичните дейности, които се изпълняват от регионалните здравни инспекции, информацията за различните видове бедствия, за начините за защита от тях, за начините да се осигури нужната помощ на всички пострадали от бедствията, за това какво да направи всеки човек, озовал се в бедствена ситуация и какво трябва да направят другите, е от изключителна важност не само за служителите на РЗИ Перник, но и за служителите на всички регионални здравни инспекции, а така също и на други служители, които извършват дейности по медицинско осигуряване на населението при бедствия, аварии и катастрофи. Дистанционното обучение стартира на 11 август 2014 година и в него заявиха желание за участие 127 служители от 22 регионални здравни инспекции, от които 103 го преминаха успешно и получиха сертификати. Благодарим за активността на всички тези служители. От името на ръководството на РЗИ Перник, екипа за управление на проекта и всички обучени служители, изказвам благодарност на екипа на консорциум за обучение при бедствия и аварии, които разработиха ръководството за действие на съвета за медицинско осигуряване при бедствия, аварии и катастрофи, наръчникът с информация относно действията и отговорностите на институциите, неправителствения сектор и доброволци от област Перник, ангажирани в действия при бедствия и аварии, учебните програми и материали за провеждане на дистанционното обучение и учебните материали за теоретична и практическа самоподготовка. С голяма благодарност се обръщам към екипа на фирма UPR, професор доктор на техническите науки, доктор инженер Гаро Мардиросян, професор доктор Бойко Рангелов и инженер Венцислав Гълъбов, нашите обучители за интересните, актуални и полезни презентации. За нас беше истинско удоволствие времето прекарано с вас, като наши учители. Предадохте ни нови полезни знания относно оценка на риска, организиране и координация на действията на съвета за медицинско осигуряване при кризи, управлението на процесите по здравна защита на населението в условията на бедствия и аварии, прилагането на превентивни мерки за здравно осигуряване, недопускане или намаляване на последствията
и предприемане на ефективни административни действия по време на кризи, бедствия и аварии. Вярвам, че и в бъдеще ще продължат нашите контакти. Не на последно място се обръщам с голяма благодарност и към всички вас, обучените служители на Регионална здравна инспекция Перник, взели участие в дистанционното обучение, в обученията за самоподготовка и специализираните обучения за повишаване на уменията по отношение на планиране и организиране здравните дейности при бедствия, аварии и катастрофи. Участието в тези обучения повиши уменията на служителите, работещи в РЗИ, за съвместна работа с лечебните заведения за болнична помощ, Центъра за спешна помощ, областна и общинска администрация, както и уменията по планиране и организиране на медицинското осигуряване в условия на бедствия, аварии и катастрофи. Благодаря ви за активното участие, за проявения интерес и за високата отговорност по време на обученията. След тези обучения се надявам, че РЗИ Перник разполага с теоретично добре подготвени екипи за ефективни действия при бедствия и аварии. В заключение искам да завърша с цитат от разработените и ползвани при провеждането на обученията учебни материали. Не трябва да забравяме за всички бедствия, които не са ни достигнали, но са се случили или могат да се случат. Важно е да правим всичко необходимо, да не се случват или ако се случат, да причинят възможно най-малко болка и страдания. Откривам заключителния брифинг и давам думата на директора на Регионална здравна инспекция, доктор Антоанета Григорова, за кратко приветствие. Скъпи гости, колеги, специално се обръщам и към нашите обучители, към нашите любими преподаватели, защото доста дълго време бяхме заедно и всички сме впечатлени от това, което успяха да ни кажат, от това, което успяха да ни научат. Аз се включих в последната отсечка на проекта, тъй като нещата бяха готови, участвах единствено в обучението и мога да кажа, че всичко беше подготвено и демонстрирано на изключително високо професионално ниво. Благодаря на всички колеги от РЗИ Перник, които участваха с голям план в обучителните програми. Ние го нарекохме не само обучение, а и един изключително полезен тимбилдинг за целия колектив. Благодаря на всички. Естествено, пожелавам си да нямаме бедствия, които да ни притесняват, но независимо от всичко, нека и в бъдеще такива проекти и програми да се реализират в Регионална здравна инспекция. Това да не са нашите последни срещи с преподавателите ни и да предстоят други срещи и други поводи, разбира се, и съвсем неофициални, за да можем да прекарваме заедно и други приятни моменти. Още веднъж благодаря на всички за проявеното професионално отношение към проблема. Естествено и много благодаря на фирмата, която направи всичко необходимо, за да протече нормално цялото наше обучение. Обръщам се и към Лазар, за да благодаря още веднъж. Ако ми разрешите, тъй като нямаме представител от Министерството, пак казах, има обективна причина, бих искала да прочета поздравителния адрес от госпожа Ирена Соколова от областната управа, тъй като поради много мероприятия, които се събраха в този ден, ние не можахме да преценим, че толкова неща могат в един ден да се предвидят. Така че ще прочета поздравителния адрес в тази връзка. От община Перник имаме представител госпожа Савова, която също представлява на практика здравеопазването в цялата ни община. Само не виждам. Доктор Христова. Наш гост е доктор Христова и доктор Николова от Регионална здравна каса и съжалявам, че казвам на последно място, но най-важни гости са ни София област, доктор Златанов, доктор Пеев, доктор Китанов, Таня Малинова. Все хора, които са в нашата сфера и на които ще им помогнем
да направят един проект като нашия. Така, дайте ми само секундичка, искам да прочита поздравителния адрес от госпожа Соколова. Уважаема доктор Григорова, от името на областна администрация Перник и лично от свое име поздравявам вас и целия ви екип по повод успешната реализация на проект подготовка на служителите на Регионална здравна инспекция Перник за ефективна работа при бедствия и аварии, финансиран от оперативна програма Административен капацитет. Вярвам, че проектът е допринесъл за повишаване уменията и компетенциите на служителите ви по един изключително важен за цялото ни общество въпрос, касаещ медицинското осигуряване при бедствия, аварии и катастрофи. Желая ви здраве, сили и дързост, за да реализирате нови, значими идеи през следващия програмен период и се надявам на дълготрайно съвместно сътрудничество. С уважение, Ирена Соколова, областен управител, област Перник. Сега ще дам думата на Мирена Добринова да направи една презентация и да чуем какво сме постигнали. Здравейте, добре дошли от мен. Радвам се, че, както каза доктор Станова и доктор Григорова, с общи усилия успяхме да реализираме този проект. Времето ще покаже дали е устойчив или не. Надявам се да е устойчив. Проектът е подготовка на служителите на Регионална здравна инспекция Перник за ефективна работа при бедствия и аварии, финансиране с договор СА 1222-4 от 2 юли 2013 година по оперативна програма Административен капацитет. Постигнатите цели, всъщност постигната основната цел, повишени са уменията на служителите на РЗИ Перник за управление при кризи, бедствия и аварии чрез провеждане на специализирани обучения. Специфичните цели, които бяха заложени в проекта, са повишаване на уменията на служителите на РЗИ Перник за осъществяване на медицинското осигуряване при бедствия, аварии и катастрофи. Повишени са уменията на служителите на РЗИ Перник за съвместна работа с други институции, в това число лечебни заведения, за болнична помощ, Център за спешна медицинска помощ, областна и общинска администрация. Повишени са уменията на служителите на РЗИ Перник по планиране, организиране на здравните дейности при бедствия, аварии и катастрофи. Изпълнените дейности. Разработена интернет платформа с модул за провеждане на дистанционно обучение на тема съвременна комуникация и нормативни документи, регламентиращи организацията, силите и средствата за здравно осигуряване в условията на кризи, бедствия и аварии. Разработена е учебна програма за провеждане на дистанционното обучение. Разработени са учебни материали за самоподготовка в две части – теория и практика. Разработени са учебни материали за провеждане на 4 специализирани обучения и е проведено едно обучително посещение в Италия. Разработено е ръководство за действията на Съвета за медицинско осигуряване, разработени и разпространени наръчник с действията и отговорностите на институциите. Проведени са дейности по информираност и публичност, изпълнени са дейности, свързани с организация и управление на проекта. Постигнатите резултати. Създадена интернет платформа с модул за дистанционно обучение, проведено успешно това дистанционно обучение, разработена учебна програма, обучени 103 служители, представители на РЗИ и на други регионални здравни инспекции на територията на страната. Разработени са разпространени учебни материали за самоподготовка, теория и практика. Проведени са 4 специализирани обучения, по които са обучени общо 120 служители на инспекцията. Проведено е съпътстващо обучение в подобни структури в Италия, обучени са 3 служители. Разработено и разпространено ръководство за действията на Съвета за медицинско осигуряване. Разработен и разпространен наръчник с информация за действията и отговорностите на ангажираните с действия институции в извънредни ситуации. Проведени са 4 обучения за самоподготовка на служителите. Изпълнени са дейности за информираност и публичност, в рамките на които са отпечатани и разпространени информационни материали и публикации в регионални медии. Изпълнени са дейности за организация и управление на проекта, в рамките на които е създаден екип от 4 членове. Изготвени са междинни технически доклади, 1 годишен технически доклад. Повишена е компетентността на членовете на екипа за работа по проекти, финансирани от структурните фондове на България, са финансирани от Европейския съюз.
и е предоставена актуална информация за изпълнението на проекта. Благодаря за вниманието. Давам ви думата, ако искате да ни питате нещо или изобщо да споделите нещо във връзка с дейностите, които накратко презентира Милена. Тук присъстват хора, които са участвали във всичко това, което презентирахме и могат да споделят впечатления. Ако нямате питания, предполагам, че в неформална обстановка, като седнем на другите маси, ще можем повече да си говорим и да си споделяме и да си спомняме. Така че заповядайте на масите. Всъщност всички се настанихме и с това слагаме край на този